Здравейте, хора! Пак объркахме видеото. За втори път объркахме видеото. Това е трети опит. Надяваме се този път да не ни подведе този скрин рекордър, защото миналите бяха отвратително гадни. Защото ни ползваме тук един малко по-странен. Да. Така че, хора, да. Надявам се този път да стане това видео. Да. И както ви казахме, ще правим гейминг видео и ето на коя игра сега включваме, ще видите. И ако не знаете кои сме ние, аз съм Иван и Теодор, казахме го даже в един от шортовете. Ти си Иван Теодор, аз не съм Теодор. Не! Само да питам, кой скин да си купя? Чакай. Кой скин да си купя? Този на... Добре, сега, само да отида на скиновете. Сега ще ви питам, кой скин... Оставай го. Кой скин да си купя? Да си купя ли този на Поко, който е портален, или този на Джес, който също е много портален? Пишете в коментарите кой да си купя. Пишете в коментарите Поко или Джеси. Не като героите Поко или Джеси, скинове. На мен, според мен, честно казвам, на кефът на Поко. Пишете в коментарите. И между другото, които ако има повече за Джеси, в следващ клип ще направим видео как си взимаме Джеси и я тестваме. И да. Ако искате, сега Иван да пробва новия герой, защото той не го е пробвал. Да, не съм пробвал новия герой. Да, сега ще пробва новия герой. Аз не бях мислял между другото от доста време да си играта. Да. Сега бях мислял в моя акаунт, и ще записахме 3 пъти в моя акаунт. Много странно, че не става. В принцип май трябва да е. Ако не си бъркам, защото му той май единствения български ютубър, който е направил Петя. Тук сме взели кредити, да, тук да вземем. Няма YouTube канал. Поне така мисля, нали? Няма ли? Мале, ние сме супер даймонд, митик, наша. Което е доста. Какво сме шпатулата? Моля, аз имам карта. Тогава съм купил, не знам. И това беше най-кръвното.
24 даже. Направете в коментарите Поко или Джеси. Да. Искате ли геймплей с него? Да, пишете в коментарите геймплей с него. Хаштаг геймплей с него. Да, защото в момента е много супер. Да. Няма да дам геймплей с това, защото ми е 25 ранка, то на 25 ранка направо не се играе. Макар че 25 ранка не мога да вдигна 20. Сега имаме една идея. Ще се разглеждам всичките герои и с затворени очи ще си изберат герои и с затворени очи ще си избера мап. Добре, само че ще ги наглася на по-различно. Glad you ain't my kid. Аре, 3, 2, 1, чакай. Gotta secure the bag. Виж кое си избра. You can run. Come on, let's go. Тихо хора, не го казвайте. Робот! Аре, ще се опитам. Хора, не го казвайте, не го казвайте. Ха-ха-ха, тихо е. Не го казвайте какво направи. Кажете сега сигурно е че. Между другото, хора, без да ска града. First we shoot, and then we Ето, lick. он ще го направи. Не се знаем. I'm the leader of the gang. Другия следва. Кара това трябваше да е на Франк. Oh, come on, let me show you how it's done. Says hi. Добре, че... Gotta get a hot start. Gang says hi. You got me. First we shoot, and then we loot. I'll never listen. Suck it up, Добре, Gotta secure the bag. О, 1000. Епик. Сяня Сиза. Играли ли много сезон? Не знам, ако искаш. Можеш проми късмета за скин от ранкет. Да, аз нали. Аре. Какво не само може и да стане? Пайпер. Те са ботове. Пайпер ли?
Я не. Пайпър е доста права тук и Спайк, моля, любимец ще играе. обаче Пайпър тук е доста по-добра, затова ще предложа в тази няма Пайпър. Между другото не са лош отбор, но ако някой им скочи, Окей, без това са няма шанс. кой знае, мотвите могат да набият. Я играй да. Добре. Как на мен ми звънят. Да, това е много. Както гледате, не съм много добър експерт. Но пак ги пръскам, защото иначе си играл таблета с 4. Аз като се върна, вие ги бихте. Скил, макар и да не мога да играя с телефон. Обаче не съм много. Добре. Бих казал доста добре, но Още малко 100 кредита ви взема. Аз не съм ли? Между другото, разбрахте ли, че Григор Димитров се е отказал от тениса? Преди е доста газни. Не, че ги интересува сигурно хората. Моля да ме те Кой герой избра сега да бъдем? Франк. Той беше 25 ранг преди да пусна. Смятайте колко е добър с Франк. Мале. На първата... Опитах се с трикшот. Ако не беше трикшот, ще е става. Нищо, че се избегах. Да. А пък не искате клипа да свърши. Между другото, мога да... Между другото, пишете в коментарите, какви да се следващите ни видеа. Да, Такова. Да снимаме не само бро. Пускате малко към какво да Come on, let's go, gang. И да, какви видеа, не само гейминг. Да, ако искате накрая на клипа да ви покажа колко много игри има. Не знам, мисля, че не е нужно, но ако искате, пишете в нас. Да, 14 минути е видео. Може още 5 минути. Ако направим Има още малко. Рамки да поиграем още малко. Аз ще направя някой по-късметлийски герой. Ако направим 2 победи, приключва видеото. Ако направим дори една загуба само, Добре, на първата загуба сега видеото приключва. обаче ако направим 2 победи, Само на първата загуба. да, Така че обаче хора- ако стане над 20 минути, ще е доста трудно за обработване. Ще успеем. Добре, ще се опитаме. Те хората вярват в нас. Надявам се. Само секунда, че... Защото с толкова много обработвани играни, Мале, точно на ръба. ако знаете колко време обработваме тези видеа, добре, че не е
Как? Скоро глеет. Лади, Теди, лади. Помнишь, какой герой? Мечката. Добър. А защо се сложи това за лодка? Идея. Вече, може да сменя с нещо друго. Ето това не е ли? И това е доста яко. Ето и е най-новото. Бях взел последния път, като Може то пък, защото аз последния. той играе където и аз играм. Да, ние двамата доста играем. по-дълго време от него. Ма сме еднакво добре почти. И да изключим футбола на страна. Да, футбол е съвсем различно нещо. Макар че може и да разказвам Ако харесвате футбол, може да разказвам нещо. ако харесвате футбол, можете да харесвате видеото, да знаем, че ме подкрепяте. Да, и също Да, може. трябва да съберем. Може между другото да полайквате видеото и Трябва да съберем 10 лайка и 5 коментара. Искаме FIFA. не, ще видим сега. Добре, айде малко по-малко лайкове. Айде 5 лайка и 5 коментара. Не. Ой, ще ги мислим. Спокойно. Да, защо бързаш между другото? Ще ви направим видео на FIFA със сигурност, защото... По-нататък ще говорим. Да, в момента Brawl Stars е тренда. Да, пишете, както казахме, пишете в коментарите каква игра да играем. Например, някаква с коли, FIFA, някаква... каквато искате. Да, и гледаме коментарите и да следим. Така че, да. Макар че Добре. останете прекалено, Хай! защото имам 100 000. Даже 10 000. Според мен... Джеси, не, Чък, И като си пусна мечката, ще Да. пуснаш чета. обаче Чък не се чука. Аз даже му имам сърце. И се радвам, че ми западна, защото когато прекачам четвърта релка. Това с... Да губим, спира видео. Трябва да губим, хора. Добре. Добре. Ега, май, ще има.
добре си е за сега. И хора, пишете в коментарите кой искам да си вземем на Полкотина или на Джеси, който ви показахме по-рано. И можете да лайкнете видеото, за да ни подкрепяте. И да, пишете в коментарите кой да е на следващото видео. Предизвикателства. По-нататък ще го мислим. И вие пишете. Но за да следите всички нови видеа, които качваме, трябва да се абонирате. Да, абонирайте се за канала с камбанката, за да Разбирате всяко ново видео, което... факт салмотах. И добре, разбрахте нещата. Лайк, сабскрайб, по-скоро фоллоу, едно и също. Бай-бай. И чао от нас, до нови срещи.